Тя е първата българка жена дипломиран лекар. И малко хора са чували нейното име и знаят историята й. Днешното видео ще е за една изоставена сграда, направена благодарение на нейните дарения. Това е епизод 2 от поредицата на изоставената България. Аз съм Пламен, а вие сте с Пламен ТВ. И днес ще ви разкажа историята на това изоставено място и ще ви разведа из него. Намираме се в Стара планина, където в гъстата Борова гора намираме сградата на бившото климатично училище. Специалното училище спира да функционира някъде в средата на 80-те години. Изградено е 40 години по-рано, като тук се обучавали потенциално застрашени деца с болни родители от туберкулоза. Имало е пансион, а голяма част от занятията са се провеждали на открито по време на походи и излети в гората. Наричано горско или оздравително, училището е изградено изцяло с средства дарени от доктор Тота Венкова. Тя е родена през 1855 година в Габрово в едно сравнително бедно занечийско семейство и за нейно нещастие остава в ранна детска възраст сирак. Пари за да продължи образованието си няма. Тя е подпомогната от Сдружение Майчина грижа, а от своя страна тя в знак на благодарност след завършването си на девическото училище остава да работи в него като учител. В руско-турската освободителна война тя се включва като доброволка. Впечатление от качествата и руските лекари, с които тя работи, виждат в нея потенциал. Така след края на войната, със стипендия отпусната от Данското благотворително дружество от Санкт-Петербург, Тота Венкова заминава за Русия. В края на 19 век сирачето от Габрово се превръща в първата българска лекарка. Години, в които дори в Русия жените лекарки са доста малко. Тота Венкова е истински феномен за България. След дипломирането си специализира в гиена, акушерство и гинекология. Завръща се и работи в Русе, Велико Търново и Варна, но се установява в София. След дълги години работа в Александровска болница превръща дома си в клиника, където преглежда жени, на които им предстои раждане, и то безплатно. До 1921 година, когато доктор Тота Венкова умира. Прави доста голямо завещание на Габрово в размер на 500 000 лева, което в днешни пари е около 50-60 000 лева. 40 000 лева отиват за Софийския университет и още много други. За да бъде изпълнено завещанието, имотите й се разпродават, а първите получени пари се влагат тук, в планината над Габрово. Смисъл за децата, към които е била най-привързана. Днес сградата е в ръцете на Министерството на образованието, а бъдещето й предстои да бъде решено на търг. Като условието е само едно – да се използва отново за работа с деца. За съжаление обаче, желаещи няма. И както често у нас се случва, колкото по-достойно живее един човек, толкова по-малко знаем за него. За съжаление, Тота Венкова не прави изключение. Ако днешният епизод на изоставената България ви е харесал, ударете му един лайк и се абонирайте за канала, ако не сте го направили, за да не пропускате други подобни видеа. А с вас ще се видим отново в следващото ни видео. Удалете ли? Да му удалят? Алала?